Първата фаза, отваряне на сет, трябва да ни кажеш нещо. Почти всички елементи от играта могат да бъдат както директни, така и индиректни. Някой, ако ви е казал, че има директна игра, той ви лъже, ако ви казал, че има индиректна, също лъже. Какво би представлявало една директна игра? Перфектно, изцяло директна игра. Има ли някоя идея? Отиваш, казваш и много те харесвам. Много те харесва не е директно, достатъчно директно. Много те харесваме извинение, за да заговориш. Айде да се женим. Това също. И директно минаваш, за да правиш секс. Искаш да правиш секс, не искаш да правиш секс. Какво правиш? Айде секс, отиваш. Пак, защо питаш? Това не е директна игра. Питаш, Отиваш, радваш на пейката. Хващаш за ръката. Това си правиш. Това е единствената изцяло директна игра. Всяка дума, която ти изричаш, е само и само за да стигнеш до секс. Де факто индиректен начин. Ти не го правиш директно. По същия начин няма изцяло индиректна игра. Може да започнеш да я питаш, примерно, за какво е времето, но в един момент на нея ще й писне. Тя ще реши да си ходи. Какво правиш тогава? Или оставаш да си ходи, демек няма ефективна игра. Или предлагаш някакво размяна на контакти. Предложиш, това е директност. Да си разменим телефоните и да се видим някой път. Първа среща. Защо? Аз че съм възек, кажи пак сте хилиш. Остане хил. Хил, защото са по-малки деца. Аз така мисля, тя е много бавиш. Ти, бавиш, моята реч. Това е нещо друго, искате да споделите с Зотиния брат. Не! Как така не, бе? Ще разбраш ли историята си? Да, това е много интересна история, която върти от всякъде, просто няма така да се види. Значи е това нещо, което трябва да прави и може да прави всеки от вас. След разпича всички участници в workshop-а, настроението и емоцията спадат, но въпреки това нашите борци сега неговата енергия е 10 пъти по-ниска от тази на Слеера в момента. И девойките бързо ще загубят интерес. Бързо означава за 45 секунди. Много му даваш. Ето, сетът се разпада. Един основен компонент при индиректната игра са хитовете, неговите. Значи, негът представлява една лека дисквалификация на момичето в сета. Тоест, ако момичето има прекалено висок ранг и усетиш, че твой е нисък, може да използваш нек и лек игнор на момичето, за да се вдигне малко твоя ранг. Важно да знаете, че нек хита не е обида. Нек хита е съвсем лек базик. Тоест, примерно, един лек неки, който много често използваме, примерно, казва на момичето, имаш много изразително черти на лицето, обаче знаеш много смяхте се мърдано след като говориш, малко като зайче. Това е нещо лекичко, което е предимно базик, примерно. Ей, защо си излиза? Връщай се, гледай сега как ще го върнат обаче. Няма. Връщай се, брато, не става така тази работа. Ху! Не може, брато, не свърши толкова бързо това. Добре. Нямаш 6-5 тук, маха, къде ще излизаш от сета? Да, това е много важно да разберете, че когато сета ви дава някаква
положителна реакция я използвайте, да седите, да се запознавате, да искате какво, че искате. Какво не трябва да правим в заведение, и това разбира се е важно навсякъде, неща, които се случват много често, които аз се надявам вие да ги знаете и да имате някакъв вкус вече за тия работи, но все пак аз съм длъжен да ги кажа. Какво трябва да се пазите? Първото нещо, това са коч компании. Предполагам на някой от вас все още се случват такива неща, това трябва да се избягва на всяка цена. Влизате в някакво заведение, една група от 5-6 момчета. Това веднага ви сваля ранга, не мога да кажа просто как. Хората го виждат това нещо. Ако вие скочите на някаква девойка да я заговорите и излезете от някаква група, която примерно 5-6 младежи, тя може даже да не го отсвири директно, но няма да даде много голям шанс като цяло. Така че най-добрите варианти са или примерно двама човека с някакъв приятел, някакво крило, с някакво момиче, което е добър приятел, или пък примерно две момчета и едно момиче. Това също така много удачна комбинация. Ако сте някакви други по-големи групи, се разделяте. Включително влизате разделение в заведението. Харесваш си момиче, но абсолютно нищо не ти идва на ум, с което да я заговориш ти. Тук между другото пак всички са се справили, мисля, че почти, няма значение. Отиваш веднага при нея и мъчи се да измисля с какво те заговоря, чека заболя главата, не те е срам. Това съм сигурен, че никой от вас не го прави, реално. Но всеки си го е написал, тъй като знаеш, че това е верният отговор. Ще да се радвам, ако поне бяхте малко по-откровени, но това е най-добрият начин, по който можеш да реагираш в тази ситуация. Без да мислиш колкото Езвой говори много така изчерпателно точно на тази тема. Това седене, дълго гледане в девойката, мислене какво да й кажеш, питаш се, какво да й кажа на мацка, почва много ме кефи. Той е твой приятел и той преди да седне да мисли с тебе, той поглежда да види коя е мацката и става едно такова, она ли, знаеш какво ще кажа. Включва се трети и той да види какво става сега и въобще забравете за тази девойка. Да седиш и да се мъчиш сам нещо оригинално, по същия начин, колкото и да се стремиш да се мъчиш, ще я поглеждаш. И като я погледнеш вече за 20-тия път, тя или с периферия, или с нещо друго е уловила. И каквото вече е оригинално да измислиш след това, край. Тоест, след това беше амонът поне 10 пъти, той изби всеки амок по брутален начин. Накрая даже изгони оне пич, ма така му свали ранга. Какво беше накрая? Те си тръгнаха. Видяхме, че дойдох група и си тръгнаха, което беше перфектно. В някакъв момент той ги пита тия момичета, примерно, какво правите, нещо авантюристично, примерно, такива работи правата ли си? И той младежа, който беше с тях, вика, да, ние правим всеки ден правим такива авантюристични, интересни неща. И сега аз не мога да точно какво казва, вика, какво да пусти цигара, да пити бира, това ли ви е авантюризма. И он е се смаза, мадамите се разхибиха, казаха му право, като кефиха му светиха, он е пичи с бягат, ама с някаква мадама си изчезна. Намислете си къде предварително ще водите. Имате и резервен вариант. Задължително. Значи може да е затворено заведението. Или го измисляте на момент, резервния вариант. В принцип, трябва ли да резервираме примерно място в кафе, в ресторант? По никакъв начин. По никакъв начин. Не, ниди просто е прекалено много зор си даваш. Ако е чак пък там взето толкова много, се опиташ да си пуснеш връзките, ако си чест клиент на заведението, в смисъл, ще направиш на алфа, дали ще мога да се обриш място, ако не пак алфенски, ще изкараш, айде тук, не се отнася добре стари клиенти, ще ти покажа едно друго по-хубаво място. Може да калибрираш всяка ситуация, но в никакъв случай по никой начин няма да й кажеш, имаме резервация за еди къде си. Представяш ли ситуация, момиче, дето за първи. Няма да казваш без. То ще се разбере, нали, ще отидеш в заведението и ще питат вие, имаме резервация за еди къде си, тялото е